Мога да излезе с тези пункта към тези. Вече всички ми става към къщата. Нищо не ще. Дигна хем и качко мера, ама му падна батерията. За сега съм направил 6487. Алекс, браво на тебе! Георе, нещо последно ще кажеш ли, Георе? Няма да скажеш това. Да! Това не беше заключено. Не, нещо по-що бъде фанови човек. Приемам се точно в първи момент, че някакво подобно. Ама иначе искаш пък сама да скачеш. Ма не! Георе, нещо ще кажеш ли или? Ще кажа като се върна сега. Като му дойде времето. Георе, ти като царя.